Здравейте хора, аз съм Gaming Boy и сега ще ви покажа как да направите ето такава тайна врата. Като за начало ще са ви нужни тези неща, които са ми в инвентара. Първо слагаме двата стики пистона така. Правим така. И е тук склад, едно, че това ни е тайната врата. Тук овчак ще го направя с дървено, за да виждате. Значи, слагате тук един pleasure plate и от другата страна един pleasure plate. Под pleasure plate, под блока с pleasure plate слагате redstone и трябва да стигнете до другия pleasure plate. Да, стигнахме до другия pleasure plate. След това трябва да стигне редстоуна под пистъна. И след това може това да си го запълните. И като и виждате как става. Ето, вашата врата ви работи идеално, ето. И после покривате, нали, ето тези неща, за да ги скриете. И може да си направите къща така. Ето и си правите къща. Надявам се този клип да ви е бил полезен. Ако е така, може да дадете един лайк. Да се абонирате. И до скоро!